Among Us. Да, хора. Днес ще играем на... Among Emoji Uz. Да ни стане Among нещо. Us. Човек, няма... То името... Добре. Ние така българите си викаме на играта, така че... Да, какво ще да. стане? Among Us. И да, днес ще играем на това. Ще пусна на Алекс канала линка в описанието, ако въобще мога. Да, на едно видео бях го пуснал тъй, че. Верно ли бе, човек? Да, да те има. 5 човека! Ай, идвайте. Идвайте, ако искате. Много малко. Това ако го Даже спра- левнаха някой. 4 да сме, айде, пущай. Не искам да пущам, защото сме твърде малко и ако аз съм импостъра, убиеца, ще ва пущам в рая. 5 сме като миналия път. Левна. Левка. Махай са тука, лойно. Не е проблем много за моя канал. Или... За не моя. знам. Дано... Добре, пускаме се. 5, 4, 3, 2, 1. Здравей. То си беше точно клюна. Това е Angry Birds, буквално. На ядосаната птичка. Само един монстър. Да, ама това не съм аз. Аз мога да влизам в шахтите, Yes. така че... Той и аз! Мога да влиза в шатите, ето, вент. Ти ако искаш да си призрак, си влизай. Да, и всички ще мислят, че съм аз. Да бе, да ти е по-лесно да си изпълняваш работата. Побързо се движа. Чай ти да притаска. Да си го оправя плаут. Айде, тегля. 3, 2, 1. Готово, изтеглено е. Task complete. Всичко Купи ме е розовия. Розовия това с думичката дам. Дето пише молби. Не бе! Да, Добре. аре да... Добре. То розовия гласувай. То Добре. розовия... Дето е до тебе, не той е под Да, тебе. под... Аха. Ето, Дейзи филми. Да. Айде. Еба! Да, Стига де. оранжевия пълнета пак. Той нищо не Добре, гласува. защото... Но... Никой нищо. Добре, аз мога да се движа с картата свободно. Я тук да освободя... Тук бокуците. Платихме, на НДК платихме. Ние така викаме на карта, когато отиваме с картата, маркираме, викаме на НДК платихме. Да, чай тук да махнем... тук пак има... Чак диамант има на този вент, бе. И го изчиствам. Да бе, ама защо ги махат? Като това Да. е скъпо. Да, ето... даже ги виждам как се махат. На видеото. трябва да Той ще така. бъде премиера. Добре, Само двамата премиер. розови бягай, защото ще убият. Откъде си сканирам... тялото. И аз трябва да изхвърлям букука, бе. АБ+. Готово. То розовият сега Дейзи ще ги убие. Даже влезнал в шахтата. Май. Орангутана мина пред мене. Така. За какъв орангутан ти говоря? Нали разбираш за какъв орангутан ти говоря? За оранжевия. Да, добре. Тук се направих един таск, я видях един. Не. Тук има изхвърлена лава. Тук има тока, никой не го е правил. Чай аз да го направя тук. Аз си правих тока. Да, Ай стига де, само мен не уби. Само мен не уби. Да, само мен не ме уби. Виж си всички ти лефнаха. Правилата са бягай и се спасявай. Тичай и умри.
Да, колко време ми отне? 5 минути. Само за тази игра, човек. Чакай, сега ще се направя така. Тия не ме питайте, защото съм ги отключил, просто няма как да си направите тук. Имам след малко хора. Така и един противогаз. Това е много добро. Решението ми е противогаз. Ама буквално съм избрал най-тъпото нещо тук. Ама и само заради ей тази шапчица искам точно това. Иначе, чакай малко бе. Аз като едно такова за... Да, това ще взема, тази шапка много ми харесва. Малко приличам на... Айде да не казвам. Започва с Н. Тук съм. Добре. Жалко, че тук не можеш да си спираш видеото на пауза и да продължиш без да ти се стрия. Само Steam линка, който само ти го имаш, може да си го спираш на пауза. То Steam линка не е, това да играеш в телефона, иначе ще се чуват звуците от телефона ти. Да, което е малко гално. Айде да я пускай го на публик. Айде, че ми мина времето почти 6 минути и 32 секунди. Човек бе, на публична е, никой не се присъединява. Да знам, я да видим строкис. Май, тук като сме много бързи сме го свикнали. Ко става, бе? Сега името ни е смесено, сега името ни е общо име... Няма го вече общо ни име. Аз се чува дали да не се присъединиме в друга игра. Ми да, пише 2 и червено. Кой ще ни става ли? Друга игра. Аха. Сега аз съм твоето. Да. Ами айде. Ретърн to lobby. Добре. Бързо влизай. Чек, какъв е кода? В груповия. Мале, какви сме бавни, ужас. Ай, сега трябва да влизам от Дискорда да ми видят, че имам на... Тето. Ай, пращай го. Бързо. Прати го в груповия чат. О, мен. Чата. Стрима има. Ай, чакай, верно да не е... Не е свободен чат, така че имаш само едно място. Добре, готово. Как се събраха толкова бързо? Как ми откранаха цвета тези хора? Не, 3 от 4 тук. Стига бе! Треш. 1 от 15, 3 от 10, тая 3 от 10. Чата не забранен. Така, да. Ето пращам ти пак паролата. Абе не бе, аз съм влязал бе. 10 от 10 сме, аре тръгвай. Не бе, не, махни се, аз бях се махнал, идвай в друга стая. Щално заради тебе. Ама няма, защото станахме... Почват! Leave game. Махни се, аз съм... Кой е кода? Дадох ти в груповия чат, айде бързо, 2 места останаха. Бързай. Не става, не работи! Кода? Боже. Чекай хората. Тя пусна. Айде бързо, едно. Няма как бе, човек. Ай стига, защо ми се правиш, че не можеш? 9 от 10 ми пише. 5 от 5. Няма, защото аз се махнах, затова е 9 от 10 сега. Мани го. Ето си кода, ето това е кода, ето това е кода. Кой е кода? Изпращай бързо. Груповия чат сте разбрали. Не ми ядосвай. Другите трябва да... Готовост! Най-накраюс! И ти сега си на 13 минути, имаш една минутка.
Тръгвай, почвай, 15 от 15 сме. Почвай. Айде, пуща играта, да, ти пуща това. Айде да тръгва да... Тенг, дурр. Ето го е. Малко диалект, пущай. 10 минути, още 5 минути имам. Или не, 4 минути. Сори за той хора. Ще мина. Да. Никога няма да бъдем убиец. Все пак ще продължа. Добре. Мале, колко Защо сме бавни? Много ганта е. Хора, ние сме свикнали да сме бързи, човек. Как ми се ядосани? То нещо оранжевия ме следва, човек. Не знам. И я колко време имам? Мале само да не мини времето, защото много гално ще стане. Да правя час-две. Хора, айде ще правя час-две. Айде, не.